Искам да отворя една пратка с вас, много специална и важна за мен от много време. Дали ще трябва да си продам черния дроб след това? Най-вероятно, защото тази покупка е по-стойностна от живота ми. Това е една чанта, която винаги съм искала. Много се дразна, когато кашоните не се махат. Гледай. Сестро, what the fuck? Сестро, what the fuck? Сестро! Чакай, че лошо ми става, направо ти казвам. Муро, гледай. Погледни! Какъв шедьовър на изкуството. Гледай. Добре, 5 минути трябваше да разгадая как се откупчава това на тука, на така, настрани. Не нагоре, не надолу, не на... Айде, пак се заклещи. Чакай. Не, това е уникална чанта, значи ако на вас не ви харесва, вие сте луди. Луди. В момента се мъча да махна тия хартийки, буквално на всяко едно такова има. Не знам защо. Ай, леле боже! Вижте само детайлите. И на това даже има нейлон. Това е по-дълга дръжка и може да се носи като cross body bag. Гледай детайлите. Гледай! Ай, аз съм луда. Чакайте да видя още какво има. Това е... А къде е другото? Ето го. И това се закача като плочица и от едната страна виси до тук някъде. Не. Ето я и плочицата, която се закача ето по този начин. Това не е уникалната чанта. И с после с дългата дръжка. Ох, направо не мога да говоря вече. Леле, разпаднала съм в екстаз. Това не е нормално. Аз да съм толкова обсебена от такива работи. Не, че някой го интересува да е, какво съм си взимала и какво не съм си взимала, но аз трябва да ви се похваля. Гледай! Гледай, сестро, гледай! Гледай, айконик! Само ако някой нещо лошо е казал за тази чанта, ще бъде блокиран. Това е което мога да кажа. Ще бъде блокиран. You better schreib etwas Gutes. Окей? По-добре напишете нещо хубаво. Да не си имат проблеми с мене. С лудата. Ай, чао! Муа!